Колко струва да не знаеш това, повече отколкото си мислиш. Какво ще стане, ако ти кажа, че пропускаш възможност, която може да промени живота ти? И не защото не съществува, а защото не знаеш за нея. Време хората не вярваха в компании като Costco, Amazon и Netflix и смятаха, че са обречени. Днес тези компании диктуват световните пазари и се увеличават с милиарди. Днес това се случва с Livegood. Компанията вече променя правилата на играта и продължава да се развива със светкавична скорост. Само за 2 години 1,7 милиона членове. На всеки 7 секунди, всеки ден се включват нови хора. Без реклама, без натиск. Революционна идея. Що Livegood е различен, отворен е за всички, независимо къде живееш. Развива се в глобален онлайн маркет за здравни органични продукти. Без продажби. Ти решаваш кога да купуваш. Системата е създадена така, че хората да са щастливи. Livegood, живей добре, а тези, които ще бъдат партньори, успешни. Всичко едва започва. Не пропускай шанса да бъдеш част от нещо голямо, още в самото начало. Ако искаш да научиш повече, натисни линка долу или ми пиши.